И заради това аз съм Дани. И това ми блок на моите песни. Ето го. Това е мака. Това е мака Соня. Мисля, че видяхте. Ето марката. Това е Sony. И също така, сега ще го включим, за да ви го покажа. Можете да видите коя версия имате. Натискаме тук и Color и от тук можете да сменяте цветовете. Е така. От тук можете всичко да си правите. Ето тук пише оригинал, тук пише долу класик, тук пише тастик, тред, а тук Oil Paper. Аз ще го оставям на оригинал. Така, тук е часовникът. Тук хора. Ето да ви покажа. Имаме музика, която е на карта. Ето. Тази, ето я. Ще я спра. Така. Нямам клипови или филми, обаче мога да се запиша, не се тъкмо мисля да се запиша. Ето ги игрите. Само че хора трябва да включа само на картата Pro. И така. Ето готово е. Ето сега вижте какви игри са те. Чакайте само за малко. Дали сте виждали? Ето така. Това е Индиана Джонс. Хора, камерата ми е малко тъпа на моя телефон. Тази е също една хубава игра. И така, хора, следва нещото, което трябва да ви покажа. Както виждате, почти всички PSP-та са така. Тук се обаче... ето готово. Ето вътре има. И се пъха вътре диск. Ето го дискът. Е това. Само че това е кутийката. Вътре има диск. Ето какво представлява дискът. Ето това. Отзади е така. И така, само да отворим тук. Така. Тук има книжка, която е към това.
Така. И сега пухаме в PSP-то. Така да ви покажа как се прави. Така можете да ми харесате канала в VBlogs 7, YouTube и навсякъде. Зависи от къде ме гледате. Сега ето тук е картата. Не знам дали виждате. И поставяме диска, който се поставя на тази страна. Ето така. Така. И хора, диска почва да се върти. Ето, вижте. Ето. Не знам дали видяхте. Ето. Сега влизам в игрите. Ето сега ще го изпише. Ето, хора. Ето ги снимките на играта. Опа. Ама да взема камерата и да ви ги покажа. Мога да направя клип как игра на GTA, хора. Да стъпа камера. Нище. И така, до тук да приключвам. Само да го изключа, хора. Секунда само. Готово. Изключене. Пак вижте марката, ако някой има същото, да ми пише долу в коментарите какви клипови да правя. Тук по принцип като натиснете и се спира напълно играта. И пишете ми в коментарите. Аз знам за всички PSP-та и за други PSP-та ме питайте, ако искате. И това беше клипа от мен, хора. Надявам се да ви е харесал и бай-бай!